Световният номер 1 Роджер Федерер оцеля във втори кръг на тенис турнира на тревни кортове в Хале след драматична победа срещу французина Бенуа Пер. Носителят на рекордните 9 титли в надпреварата, която е с награден фонд от 1 980 000 евро, спаси два матчбола и спечели с 6-3, 3-6, 7-6 след 2 часа игра. Федерер, който в неделя триумфира на турнира в Штутгарт, записва 18-та поредна победа на тревни кортове. Носителят на 20 титли от големия шлем не е губил матч на тази настилка от неочакваното поражение срещу Томи Хас в първи кръг в Штутгарт през 2017. 36-годишният швейцарец загуби втория сет и спаси два матчбола преди да спечели тайбрека с 9 на 7 точки и да затвори матча. Бенуа Пер пропиля две възможности да приключи двубоя. Той водеше с 7 на 6, след което обаче Федерер направи 3 поредни точки и така стигна до победата. Швейцарецът има 9 трофея в Хале от общо 18 в кариерата си на трева. Той трябва да защити титлата си, за да запази първото място в световната ранглиста. На четвъртфиналите Федерер ще играе срещу Матю Ебден от Австралия, който елиминира 6-я поставен Филип Кол-Шрайбер от Германия с 4-6-6-1-6-2. Хърватинът Борна Чорич също достигна до четвъртфиналите, след като победи Николас Басилашвили от Грузия с 6-4-6-2.